Йорданка Колева, известна като Йоанна Рубин, лечителката и ясновидката със собствена методика за лечение на тежки заболявания, кандидат за президент, която след участието и в още от деня, в интерес на истината, се радва на особена медийна популярност. Току-що госпожа Йорданка Колева Рубин обясни, че ще си говори това, което тя иска. Сега в ефир миналия път ми направихте забележка няколко пъти, че не ви каним и не сте позната на широката общественост. Дадох ви възможност. Вие с охота ни разказахте за вашите приятелства и познанства с Дейвид Камерън, Путин, Меркел, Порошенко, Саркози. После обаче включително и в писмо ме нахокахте за непрофесионализма ми, че сме говорили за това. Пък се оказа, че напротив, аз съм ви направила абсолютно несъзнателна услуга. Въпросът ми обаче е, това, че вие познавате и съветвате Путин, Камерън, Саркози, лошо ли е за вашата кампания? Пречка ли е, плюс ли е, минус ли е според вас и вашия щаб? Здравейте, уважаеми български граждани, здравейте, колежки. Ама аз не съм ясновидка, защо колежки? Защото аз съм журналистка от 26-7 години. Това да. Значи миналия път не сме го разбрали, а вие къде сте, да. Къде практикувате? Все едно, няма да обяснявам сега къде съм била и какво правя. Кажете само това, плюс ли или минус за вашата кандидатура? Мисля, че е плюс за това, защото добре. Имам богат международен опит. Аз го казах предния път и повече няма да как се връщам на това. Как този опит ще ви помогне в битката ви за президентския пост? Мисля, че хората са достатъчно интелигентни, за да разбират. Бих искала да започна и мисля сама да си водя предаването този път. Искате ли да напусна, да не ви преча? Не, стойте си. А мога да си стоя, да не? Стойте не, бе, да не ви преча, така като ви гледам отстрани, от упор някакси, да не кажете нещо. Защо да ми пречете, нали? Ще работиме в бъдеще вие заедно. Вие мислите ли, че така ще сте по-убедително, отколкото ако разговаряме? Аз искам да прочета на хората това, което те изпуснаха предния път и не можаха да ме чуят. Аз ви дадох възможност да изчетете и четохте почти всичко, което си бяхте написала. Не е вярно. Добре. Хайде, започваме сега да не губим уважаеми време. Уважаеми зрители, монолог на госпожа Колева. Това добре. Иска тя, само че да. Това не е форма на обращение. Добре, много ви моля сега. Хайде да не губим излишно време. Това е нарушение на споразумението, госпожо Колева, което сте подписала вие или представител на вашия добре, щаб по споразумение. Вече го нарушихме, тъй, да не сме го нарушили. Категорично не сме го нарушили. Много ви моля. По споразумение става въпрос за разговор. Добре, добре. Нашата държава, България, е много древна държава. И нашият народ е много тъпкан, лъган, унижаван, убиван. Селата и градовете ни опустяха. Дълги години чакахме светлото бъдеще, а в последните години и ни арестуват по улиците, кафенета и по домовете ни. Как ще промените това, когато станете президент? Които да не са пострадали от побои или кражби. Някои вече от пострадалите се преселиха под въдното. Когато станете президент, как ще промените България тази ситуация? България е скована от страх. Ще я променя. Как ще я промените, тревожно госпожо е, Колева? Че някои заплашват вече хората, чувам, да гласуват за тяхния кандидат и ако не го направят, ще бъдат уволнени. Така превърнаха българите госпожа в роби Колева, как ще промените тази години. Ситуация, ако станете президент? Затова се кандидатирах, за да видите в мое лице един нормален гражданин, издигнат от граждански организации, който иска заедно с вас да направи промените, които всички вие очаквате. Добре, коя ще е в мое първата лице, промяна, която ще направите? Да припознаете новия лидер в политиката и дипломацията на нашата страна. Госпожо Колева, да вие смятате ли, че когато станете държавен глава, ще имате възможност за във всяко едно студио телевизионно, в което влезете, да правите това, което искате? Тогава ще бъде друго. Какво ще бъде тогава? За президент с номер 11... вие сега 11, си позволявате да нарушавате споразумения медийни... И вие ги нарушихте предния нищо път. Нищо не съм нарушила, моля, напротив, дадох ви добра, възможност, така както и на досегашните си събеседници, да. Дадох възможност с въпроси да разберем повече за тях. Имате още абсолютно толерантност от моя страна. 30 секунди много ви да моля, си изчетете каквото искате спрете и след това вече. Минаваме спрете към въпросите. Вече. За президент с номер 11, той е като буквата К, Колева. Бях казала, че стари предания гласят от преди 100 години някъде, че жена ще е президент и това ще съм аз от 2017 година. Участвам като независим кандидат, не съм била партиен член, не съм зависима от партии. Представител съм на граждански организации, като от много години се опитваме да създадем в България и да развием
силно гражданско общество у нас. Как смятате да развиете хората... силно гражданско общество, като станете президент? Какви ще са конкретните мерки, които вие ще предприемете? Те се превърнаха в търговски дружества. Госпожо Колева, и са представители на едрия капитал. Техните кандидати за президенти ще се стремят да запазят това статукво, защото никой не реже клона, на който стои. Госпожо Колева, как ще промените тази ситуация? Те пак ще искат да ви излъжат да гласувате за тях с нашите пари. Пръскат милиони и милиарди. С чии правомощия на президента към момента вие ще използвате, за да промените тази ситуация? Това време е мое, много ви моля, нека аз да си го използвам. Госпожо това време Колева, е за мен. Госпожо Колева, според споразумението това време е отделено за разговор да и диалог. Сега. За да не се всички караме... умни и честни хора... Госпожо Колева, принуждавате българи, ме да спазя споразумението и да прекратя предаването. Госпожо да Колева, чувате ли ме? С българи, за да напълним държавата ни с българи. Аз отново ще ви попитам, ако вие станете да президент, по този начин ли ще се държите в студиото, неглижирайки да медиите? Да гласуват за мен българите у нас и госпожо чужбина, Колева, ромите, чувате ли ме? Нашите турци и помаци, българо-мухамедани у нас и в Истанбул, колеги, искам точно да ми Одри, кажете, ако Измир обичате по споразумение, това никой забранено ли е или не? Никой нищо досега не е направил за вас. Още през зимата казах, ние идваме. Умните, интелигентните, така, уважаеми зрители, образованите. Госпожа Йорданка Колева по споразумение няма да право на споразумение. Да ще направя пореден опит да разговарям да с нея, за да може победа да разберем повече. Над българския народ, както казах, вече се извършва геноцид. Днес Здравко Георгиев, пенсионер-синдикалист, ми каза да се запиша думите му и да ги предам тази вечер. Как точно, вечер, госпожо Колева, вие като президент ще помогнете на пенсионерите и на тяхното Петков, тежко състояние? На бай Милан Дренчев. Как ще помогнете знае на президент? Знае как ще като помогна, президент, спокойно. Кажете като ни увеличиме как пенсии, увеличиме заплати, ама президента може ли да увеличава? Надбавки, ама о президента това може ли да го той прави? Той има правото да работи заедно с Министерския съюз, с Министерския съвет, съвет исках да кажа. Президента не може да увеличава заплатите. Имаме право. Разбирате ли? Ние говорим за промяна на политическата система и президентът има право да разговаря как с министрите. Как ще промените политическата от... система? Казвате, партиите са виновни. И ще намериме какво как ще направите? Ще извикам ще забраните партиите съвет ли? Няма да забраняваме, не ми вменявайте думи и не ми нищо задавайте излишни въпроси. Много ви моля. Кой е въпрос от всичките сега, е излишен? Какво каза господин Здравко Георгиев? Чрез Бените се извършва грандиозна манипулация с българските граждани, което е в интерес винаги на управляващите, като отделя парламентарно представените от другите кандидати. Но мен не може да ме питате какво съм направила досега, защото не ние съм управлявала досега. Ние ви питахме миналия път и вие ми се скарахте. Не какво сте направили досега, за да повярваме, че вие може да бъдете президент? Живот. Госпожо Колева. А съм помагала на всички, които са имали нужда, доколкото съм могла. Бихте ли ни казали от народа вашия богат нищета, опит с какво мизерия, ще бъдете наистина добър президент? Госпожо Колева. Възрастните хора се убиват, изнасилват, ограбват и те нищо не правят. А сега искат гласовете на хората. Уважаеми капитала, зрители, виждам още 6-7-8 листа изписани на ръка. Ако госпожа Колева откаже още веднъж да води диалог с мен, това е изключително показателно за това какъв президент платено, би била тя. И това е от гърба на народа. Моля ви, не манипулирайте зрителите, оставете ме на спокойствие, помолих. А ние нямаме пари за съществуване. Да си плащаме ток, вода, топлофикация, лекарства, хляб, камо ли да даваме пари за реклама. Нас не интересуват тези хора. И сме на страната на тези хора от вас, които са ограбени, потиснати и повалени. Уважаеми зрители, е това беше жалкият опит да разберем каква президент би била Йорданка Колева. Не зная какъв президент би била тя, при положение, че си позволява да нарушава споразумение, което е подписано от политическия субект, който стои зад нея. При положение, че тя нарушава такова споразумение, госпожо Колева, ще ви помоля да не ме прекъсвате. Ще ви помоля да не ме прекъсвате. Няма... Прочетете си споразумението. Така приключва предаването ни, уважаеми зрители. Бъдете с нас и утре в новините след 18.